280 родители говорят за имунитета. А вие какво правите за имунитета на вашето дете? Залагам изцяло на природните методи за засилване на имунитета, защото вярвам, че природата ни е дала всичко необходимо, за да пазим и укрепваме здравето на децата си. Що се касае до антибиотиците, те едно лекуват, а друго увреждат. Затова предпочитам да не се стига до тях. Моят син Дани е малко претенциозен към храненето си. За имунната система му давам и нещо допълнително, което е щадящо, но пък и доста ефикасно. За сиропчета марсианци и имунофорте научих от други майки. То съдържа единствено природни екстракти от черен бъз, бета-глюкани и шипка, което го прави силен имуностимулант. Уверих се, че наистина работи след един остър бронхит, когато лежахме в болница. Започнах да му давам марсианци имунофорте и от тогава синът ми по-рядко боледува. Сигурно ще кажете, че съм малко крайна, но кой не търси най-полезното за детето си? В днешно време с тези опасни консерванти, алергени и всякакви други вредни вещества, с които се пълни храните ни, много внимавам и винаги чета етикета. Точно това ме спечели в марсианци имунофорте. Няма аспартам, консерванти и алергени, което го прави подходящ и за по-малки деца, като моето, или за деца с алергии. Сега като тръгваме на детска градина, го давам превентивно по една лъжичка дневно. Сиропчето е с много сладък и приятен вкус и синът ми го пие с удоволствие. С марсианци имунофорте съм по-спокойна. Знам, че имунната система на Дани е добре защитена срещу вирусите за сезона. Марсианци имунофорте – имуностимулант за деца. Препоръчан от Българската педиатрична асоциация.